Здравейте! Днешното видео ще бъде посветено на рефералната програма в BitLuna. Рефералната програма в BitLuna е с дълбочина от 10 нива. Процентите не са много големи в сравнение с други подобни програми. В тази табличка са описани категориите спонсорства, които съществуват в BitLuna. В най-общия случай, регистрирайки се в BitLuna, започваме от категорията спонсорство LunaBuy, където имаме 4% реферални от първо ниво и по 1% от второ и трето ниво реферали. Следват Luna Kilobyte, съответно 5, 2, 1, 1, Luna Megabyte 6, 3, 1, 1, 1 и така надолу, като според мен след Luna Petabyte едва ли има някакво приложение рефералната програма, защото едва ли някой ще достигне скоро 10 милиона оборот, въпреки че рефералите могат да бъдат 1000. От какво зависи спонсорство? Категорията на спонсорството зависи от два фактора. Единият е броят на рефералите в дълбочина, като трябва да се отбележи, че се броят всички реферали, независимо от това дали в момента получаваме реферални пари от тях или не. И втория фактор е общия обем на инвестициите, които са направили тези реферали, включително и вашите собствени инвестиции участват в тази сума. Примера, който мога да дам, това е с собствения ми акаунт. Днес даже имам, така да се каже, малък празник, защото в момента тип спонсор Luna Megabyte и очаквам всеки момент да пристъпя към следващото ниво Luna Gigabyte, за което трябва да имам обем на инвестициите от 100 000 и повече долара. Виждате, че този момент наближава. В момента е 17 март, 9 часа 34 минути. 99 835 долара общи инвестиции на всички, които са се регистрирали под мене. Как стана това? Бих споделил, че съвсем случайно януари месец, проучвайки нови възможности, ми попадна сайта на BitLuna, който вече е в предстарт. Прочитайки всички възможности, които дава сайта, хареса ми концепцията и реших да се захвана с него. И по този начин, разпространявайки го сред моите познати в българските фейсбук групи, които са за такива цели, се получи така, че всички или почти всички българи, които се регистрирали в BitLuna, индиректно са мои реферали. Разбира се, аз имам и собствени реферали, които са на първо ниво, мои познати и приятели, които също спомогнаха много за развитието на акаунта ми, за което, разбира се, сърдечно им благодаря. Да се върнем към рефералната програма. В тази секция е обяснено как се става спонсор и, което е още една особеност, как да станем репрезентатив или представител за съответната страна, която живеем. Има няколко изисквания: да помагате на хората, които се свързват с вас, да приемете условията за представителство, да сте най-малко 18 годишен и да имате най-малко една социална мрежа или телефонен номер, чрез който хората, които искат помощ, да могат да се свързват с вас. Още в началото попълних една форма, която съдържа данните ми при регистрация и какви езици владея, социални мрежи и телефон. И съответно бях одобрен, заради което като представител на България, за което ето тук е описано, че представителите, освен стандартните стойности на рефералните нива, в които участваш, ще получиш плюс 4% за първо ниво и по 1% от второ и трето ниво. Което в моя случай означава, че в момента, както аз съм Luna Megabyte, аз вместо 6% за първо ниво получавам 10%, за второ ниво вместо 3 получавам 4%, за трето ниво вместо 1 получавам 2 и за пето и шесто ниво съответно нещата си остават същите. Сега, когато премина на ново спонсорско ниво, Luna Gigabyte, ще получавам тези проценти, които виждате за съответното спонсорско ниво, плюс тези, които споменахме, или съответно вместо 8-12 за първо ниво, вместо 3
4 за второ ниво, вместо 2-3% за трето ниво, а тези на четвърто, пето и шесто ниво си остават същите по 1%. Току-що достигнах сумата от над $100 000 инвестиране от структурата под мен и както виждате, шесто ниво вече ми е отключено, няма катинарче в дясно от нивото, което значи, че вече ще получавам и реферални пари от реферали 6-то ниво, както беше обяснено преди това в видеото, се променят и процентите от първо, второ и трето ниво. Както се казва, на пчелившите честито, а на вас желая успех във всички ваши начинания и до скоро виждане и чуване.